Здравейте, приятели, аз съм Farmen BG, с мен е Ники 543 BG, 575 BG и станаха много BG. Така че, нека започваме. Това е нашият Майнкрафт свят, който започваме да оцеляваме. Само, че ние спряхме да оцеляваме за малко, не снимахме. Ето го и Никито, той не знам защо е без айтами. Ще му ги върнем. Няма проблеми. Аз ще събирам айрон, човек. Ако искаш, ти при мен. Аз направих. Ти си имал броня. Да, аз направих броня. Аз, докато не снимахме, събрахме, там има крави. Трябва ми дърво, Ние живеем до джунгла. Ние живеем до джунгла. В село живеем. До джунгла. 28. О май гад. Какво съм правила? Разбирал съм се. Ей, кравата ми е избягала, гадна крава. И да, така стана общо. Заето кръстих си малко това нещо. Само да няма мобили там. Защото ми гръмна един крипър долу в... О, ес! Пораснали са! Аз в пирамидата... Да копам. Какво? Но съм. Хора, но съм. Аз имам да копам. Само да не взема. Го Ти имаш каменна кирка. Ники, трябва да ти дам една желязна кирка. Ако искаш. Хора, аз ще слизам. Аз ходя да търпя, да. Не, дай му Дай му да го слушам, може да си. Знаете ли, че вече в тази версия на Майнкрафт, вече когато... Да, ето Ники се дай, намерих още един диамант. Още да, един е мой. Да, един е твой, още два диаманта намерих. Къде ли беше къщата? Сериозно ли, Влади, сериозно? Да, ние от доста време не сме снимали на този свет, но предполагам, че ще ви е забавно да гледате. Снимали един път и сме изкачали. О, каменна кирка има тук. Да, взимам ли? Ако искаш. Аз ще направя желязна, не идея. Ако мога да правя даймонд кирка. Аз съм 4 диаманта, един е. Приборец. Направи ли? Ники, ако искаш ти върна диаманта. Какво това? Дини? Да, не си стъпва, без... Кой ще направя прозорец? Да, тук ако искаш, вземи си храна. Така. Има си тайна градинка. Не, просто направи така, да не излизам так до отвън, че да си взимам разни неща. Ники, сега... Ето ма. Добре, направих ти една желязна кирка, фърлям ти е там. Чакай. Слагам ти е в честа, вземи си желязна кирка. Да. И един железен меч. Защото нали си изгуби айтемите. Да. Ето, взимай си. Също... Ти идваш ли, Аля? Също Ники, искам ти дам един подарък. И защо изобщо служих такова нещо? Разповядай, приятел. Влади, ако искаш, да ти дам една желязна каска. Ние, къде си ти? Ми в пирамидата, ние отиваме с Никито да копаем. Да копаме! Влади, ти събирай храна. Искам аз да дойда с вас, имам 8 точки. 8 торча. Ооо, аз забравих да вземам кола. Нищо, ще намерим кола. Идвам и аз с вас. Виждам вам. Трябва да се гледам доста. Чакай, Алекс, сега ще си направим и батуши. Хора, кой иска да влезе? Чествайте ни. Хора, чакайте, идвам аз. Те са старите често. Алекс, ще ми дадеш ли това, паската? Да. Ей, ето ма. Ето да. Алекс, виж ма. Виж ма, Сериозно, откъде си това желязо? не казвам. Великия сенсей си има неговите тайни. Не, чакай да... Имаш ли в честа ни? Аз взех 11 и Влади 11. 25 пшеница, 7 кола. Човек не взема и го. Това са моите неща, аз съм ги събирал. Не трябва да чифтосвам и крави. Да. Ама че ще ги сложиш тук, Ники? Кое бе? Пшеницата. Не съм ми слага, то си има там. Да бе. Ай, ще копаме ли? Да, хайде, да тръгваме. Чакайте да взема, да, имам 23 дърво, ще направя торчове. Влади, не там, това ми е градинката. Хубаво, извинявай. Нали си моя пещера ние? Аз имам само каска. Аз пък имам и броня. Аз изгубих собствената си пирамида. Вот, знам, че тя да пазя. Ай да ходим. Хора, знам къде можем да копаме. Аз имам 8 торча. Ники, аз нямам обувки. Много раз, когато имам пълна броня без обувки.
И аз много е грозно. Не, че е грозно е странно. А пък аз съм виждал много хората без диамантени обувки, само с диаманта. Бе, много ме дразни това. Пора ли тук да купаем? Ми да, това е... Има някакъв чест. Къде е? Да, този чест има пшеница вътре за кравите. Да. Айш, ходим ли? What the fuck? What the fuck are you Ходите doing? се, защото ти му Оп, аз взех TNT. Е, се тая. Взех TNT. Имаш 9 тинти. Да, от пирамидата. О, ето го, още в началото кол. Сериозно? Я тоже работна маса има ли? А, то само 2 кол. Работна маса има ли? Чай да служа това. Нямам. What the fuck? Айде да се обръщаме да вземем. Ми, А, Влади... не, то торчове са правят лесно. Да бе. Аз добре. Не бе, работна маса, ако не се щупи кирките. Аз купаме. Влади, че имаш каменна кирка, нали? Трябва да изхъбяваме за най-малкото кирка. нещо. Моля? Затова не трябва да изхъбяваме за най-малкото нещо. Не, то проблем няма, аз проблем никакъв нямам. Тази пещера е много дълга. Не, аз направих току-що крафтинг тейбъл. Аз направих крафтинг тейбъл. Там има... А не, аз имам. Аз без това си имам карта. Насам. Алекс, ти колко То пък торча имаш? не е нищо. Останаха ми 22 торча. В трябва Аз друга имам- пещера. Аз имам 6. То пък тук няма нищо, бе. Ужас. Нали направо се разкарвахме. И загубихме няколко торча. Аре, бе. Той, чакайте ме. И натам може да отидем да видим кой има. Мале, колко много крави имам. Накъде? Е. Накъде да отидем? О, да. Не, Аз чакайте ме. намерих Идвам аз. Не има. Да, виждам те. О, да, знам къде имам пещера. Къде? Ето тук до къщата ви. О, да, забравих за нея. И аз също Вземи забравям. половин сърце. Бас и аз. Моя кол, бе. Да, де, кол. Запомнете, всякакви ресурси са ми полезни. Всякакви. Значи ще взема дърт. Аре, ресурси тук някъде тук има са- и желязо. Желязо. Свърши ми точа. Точовете. Да. Тая пещера свърши, ужас. Прилепи. Не ги убивай, те нищо не ти правят. Да, знам. Сериозно няма нищо тук. А защо не купаем надолу? Да, също да копаем надолу. Може да... Човек, знаеш как от тук ми се строи, че има диаманта и глиса? Добре, хайде, елате хора. Ще копаме ли надолу? Да, аз това правя. Само Да, не аз. Още пък. Ма не падате. Защо падате при мен, Ники? Чакай. Аз нападам ли? Не. Много е дълбоко, Влади, може да се стреми. Ето виж, Ники, че копай от тази страна, аз ще копая от тази страна, Влади, че копай от тази страна, надолу. Добре, да слизам ли? Да? Ама не скачай, не! Идиот. Давам. Ето виж. Дръпни Аз се нямам назад. точно. Някой да сложи то. Нищо. Не ни трябва. Ето виж, че копай от тази страна, аз ще копая от тук. А Ники, че от Чакай, тук. аз по тази страна, нали? Ето така надолу правите. Аз нищо не виждам. Добре, ето слагам един точ. Много по-добре. Трябва надолу и да копаме. Аз пък купая настрани. Ама, не, Влади, виж. Чакай, пака Юги. Вижте, Ники, ето като си се тук, внимавай. Вижте, първо копайте блокът пред вас, за да може да видите ако има лава или нещо такова. След това този блок. Първо този, после този. И така става най-лесно. Гравел. Някой да има лопата? Аз имам. Аз не. Дай ми я, моля. Дървена ли е? Камен. Камен, дай. Бодай на мен. Чакай. Аз така сниза. Никито я взе. Дай. Къде е този гравел? Вземай. Ти ми дади блокчета. Чакай, хвърля в дупката, аз съм тук. Аре, нещо не стана. Не става, човек. Аре, бе, тъпа кирка. Стана. Давай вземай. Ей, взех си. Ай, карай. Абе, Ники, вземи! Чекай малко. Кажи. Ники, къде отиваш? Ето ма, правя си място. Опа. Чакай
чакайте ме. Така мога да намерим диаманти, Никола, така да намерим диаманти. Стоп. Чува. Аре, бе, Човек, какво да направя? Айде го. Какво става при вас? Чакай малко, води ми прави асансьорче. Да, аз съм тук. О, what the fuck? Все едно ме вали камък. Леко. О, лава ли? желязо. Къде бе? Ето за теб. Аз ще го изкопая. Ники, не дей да ходиш там, не дей. Ники, Чакай, аз останах горе. дръбнете са. Има лава ли? Да, не скачай. Аз ще го изкопая, аз го намерих. Аз го живея. Абе, ще ти дам, Там има нещо. ще ти дам накрая, Влади. Аз съм най-добрият миньор, така че ако умреш... Ние до сега говорихме, че си много по-добър. О, редстон виждам. Чакай, аз първи го видях. Чакай. Влади, махни се, бе. Владо, още паднеш в... Ще паднеш в лавата. Не, трябва да падна във водата. Ама да, Абе, тя ще хора, избута бонгала! камъната. Още желязо. Ей, вземи. Диаманти за мен са! Къде бе? Аз до редстон. Аз ги намерих за мен са си. Къде? Ето ги тук. Диамантчета. Иска да ги... диамант! Махни тата. Айран! За мене. Аре бе, бати бълкука. Още. Мале, диаманти. Ето. Абе, къде си, човек? Ето точно за Къде теб. Не, за мен са си. Аре бе, човек, дай малко. Да, ще дам, ама първо да си ги изкопая. Мале, колко много диаманти има. Колко има, бе? Още ли има? What the fuck? Ой, чакай, още има. Колко има? Чакай, ще изкопая още, за да видим дали има още. Аз събирам тук желязо. Чакай, ма. Тук има и редстон, ако иска. Май! Лава! Алекс намери нова мина. Дръпни се. Не, спокойно. Паха. Ники. Майко, колко желязо има тук? Този скопа. Да. Всеки се дели. Йой. Намерих 5 диаманта. Айран. Аз съм прочик. Айран! Казах ти, че това е поли... Казах, че така става. Ей, кой взе? Тук има редстон. Не е чак толкова важен. Желязо за мен. Нищо ми даде, трябва да съм за Сайран кирка. Не го чупи, никъде го чупи. И рестона може да е полезен някой път. Не знаем кога. Ух. Ники, вземи и щупи рестона. Още Мамо, колко много лава. Мамо, добре, че имам кофа с вода. Аз направя... Имам кофа с вода. кирка. Хора... Още една мина. Добре. Колко? Тъмно! Спокойно. Аз намерих желязо. Айран. Ирон. Ники! Няма ли после да го делим? Да, беше... Желязо намерих! Добре, не е нужда да викаш. Не. Мале! За малко да падна в лавата. Аре, за мен. О, обсидиан направих. Не ми трябва. Нямам диамантена кирка. Ама чакайте, аз мусля да направя диамантена кирка. Аз тук слагам. Още нататък. Идвате с мен. Има още нататък. Който колкото коло има да ми го даде. Да, сега точно. Най-подходящия момент да даде колко супер. Гети гъм. Вие къде Не, купате? Надолу ли? не. Няма и на сирайна. Айде да му кажем. Сам. Не бива. Вали насам, Не трябва да. не само направо. Не трябва да се изгубим, само това ще кажем. Добре. За по-лесен начин само направо. Мамо, колко много колко има тук. Кой е това? Мале, 5 диаманта. Много съм Алекс, я радостна. освети. Аз съм много хайпнат. Откъде си чупи? И аз освети. Кое? От таблета на ваза. Не. От таблета ти е. бе. Таблета ти. Да, от таблета ти. Гъбки. Не чупете това, което ще падне. Някой да сложи торче. Аз? Май има тук нещо, сигурен съм. Желязо. Желязо! За мене! Я! За мене! Ей! Аз нямам